В рамките на 22-то издание на инициативата менеджер за един ден в Община Перник 9 ученици от 4 пернишки училища се запознаха с основните дейности в управлението на града. За нас е важно, защото наистина отваряме вратите си за високо мотивирани и перспективни ученици от нашия град, както казах, които искат да добият практически опит и да се запознаят с управлението на една община, защото Искрено вярваме, че точно така ще вдъхновим следващото поколение лидери, които евентуално да застанат на нашите места и да управляват, разбира се, не само общината и въобще целите процеси, които се случват на територията на нашия град. И това, че за пореден път откликваме на поканата и на партньорството с Junior Achievement. И давайки тази възможност, както казах на учениците от нашия град, смея да твърда, че този процес а, има своите ползи и ще генерира наистина м -м, позитивни неща, що се касае до това младите хора наистина да разберат функциите, ангажиментите и отговорностите, които имаме всички и ние, които в момента сме тук на тези места, какви решения, какви процеси трябва да управляваме и да решаваме, за да може, запознавайки се те с това, да формират своето мнение. Иоанна Цонова от гимназията с преподаване на чужди езици Симеон Радев бекмет на Община Перник за ден, Мира Маркова пое ангажиментите на секретаря на местната администрация, а Калина Иваилова за един ден отговаряше за връзките с обществеността. Аз съм в а, ролята на секретара на Община Перник Мартин Жлабинков. Много интересен процес, интересно ми е, той много ме предразполага да, а, да изявявам интерес към това нещо. И за мен наистина е много важно ние, младите хора, да можем да разбираме от тези неща, защото в крайна сметка ние след някакво определено време ще сме хората на техните места. И, да, интересно е. Аз сигурност, може би, бих тръгнал по този път. Останалите менеджери за един ден се запознаха с работата на Дирекция хуманитарни дейности, главният счетоводител, главният архитект, главният инженер. С специална презентация бъдещите управленци бяха запознати с функциите и структурата на местната власт, както и с предстоящите задачи и отговорности за деня. Учениците бяха щастливи, че имат възможността да се запознаят с неотговорните длъжности в града.